аудиовизуалния спектакъл «Звук и светлина. Царя в град Търнов». Замисъл за създаването му е още в края на 60-те години. Тогава е създаден общонароден комитет, който се е занимавал с организацията на честванията във връзка с 1300 години българска държава и с 800 годишнината на въстанието на Асен и Петър и обявяването на втората българска държава. Още и тогава идеята е била за създаване на втори спектакъл, именно в момента с честванията през 2015 година на 830 години от въстанието на Асен и Петър. Замисълът беше да създадем нов спектакъл в Велико Търново, който да покаже величието на царствения град Търнов. Инициативата за новия спектакъл «Звук и светлина» идва от кмета на Велико Търново, Даниел Панов. И аз съм изключително благодарен на него и на заместник кмета Ганчо Карабаджаков за това, че ми гласуваха доверие да създам музика на спектакъл, защото според мен за един композитор такава възможност се отдава един път в живота. Темата е изключителна. Беше взето решение новия спектакъл да бъде направен изцяло върху историята на Второто българско царство, династията на Асеневци. Изключително интересна тема. Трябва да си призная, че до момента, в който бях поканен да направя проекта, не знаех толкова много за този период, колкото знам сега, защото естествено трябваше да понауча по въпроса. И след като завърши предварителния период, сценарият беше оформен по един такъв начин, че в рамките на 17 и половина минути да съберем Второ българско царство с цялото му величие, възход на книжнината, на църквата, на занаятите, на изкуството и така нататък. Почувствах се изключително докоснат от темата и се надявам, че успях да пресъздам величието на Второто българско царство с музиката си. Сценарият е разделен на 15 дяла и всеки от тях трябваше да бъде пресъздаден музикално с средствата на музикалната драматургия, което беше предизвикателство. И в процеса на работа стана ясно, че произведението трябва да бъде записано с голям симфоничен оркестър, с голям хор, което от себе си пък доведе до изискването проекта да стане много по-мащабен, отколкото мислех от самото начало. Така че сега, когато всичко е готово, съм изключително доволен и щастлив от резултата. Надявам се, че всичко, което направих, оправдава доверието, което ми бе гласувано. Това, което е особено интересно също за този проект е, че
в процеса на работата се избистри една идея към музиката да се направи един мултимедиен филм, който де-факто да дава информацията в текст на слушателите, т.е. вече става друга форма на изкуство и понякога това произведение ще може да бъде изпълнявано не само като светлинното шоу «Звук и светлина» на Царевец с звук, но и като една прожекция на филм, 17 минути и половина филм, който де-факто е режисиран от именития ни режисер Румен Ганев по материали, нарисувани специално по сценария, изображение с много високо качество. Най-вероятно ще присъстват около 70-75 рисунки, свързани с българската история. Надявам се проектът да стане също толкова добър, колкото е музиката, защото за сега е само тя. С режисьора Румен Ганев ще сглобим тези картини, ще ги направим така, че да въздействат максимално добре, като допълват музиката. Филма пресъздава сценария по един изключителен начин и освен, че зрителите вече на произведението ще могат да прочетат самия сценарий, те ще могат да визуализират събитията и това според мен е много интересно и създава една предпоставка за реализирането на един съвсем нов туристически продукт. Това е нещо, което би било интересно на много туристи. Освен това би предложило една нова форма на реализация на спектакъла и по-точно като прожекция на 17 минути и половина филм, който е с изключително информативен характер, изключително изобразителен, ако мога да кажа така, и възпитателен, може да се ползва и по училищата, би бил еднакво интересен в част по история, както и за туристите. И естествено дава предпоставки това да бъде сложено на DVD, което да се гледа, да се взима от туристи и така нататък. Така че възможностите са безкрайни и съм много доволен, че тази идея се роди, защото произведението ми ще заживее и по един друг начин, освен като звук и светлина. То ще бъде и чуто в рамките на един филм. Искрено се надявам, че търновци, общината и всички, които са живели 35 години с стария спектакъл, ще харесат и новия спектакъл и бих искал да кажа, че той не е с цел да го замени, а просто да бъде една алтернатива и по никакъв начин не замества другия, а по-скоро го допълва. Гордеем с това, че туризма е основната индустрия. Около 47% от икономическия отрасъл на града е свързан с туризма и туристическия продукт, който предлагаме в Велико Търново. И се надяваме, че в посещението на всички туристи, които идват в Велико Търново, този спектакъл ще бъде част от тяхната програма.